И здравейте всички, аз съм Даниел 5313 и това е първият ми клип. Започваме на поредица на Minecraft P, оцеляване. Сега ще направим нов свят. Ще напишем Survival YouTube. И започваме. Така, това е първият ми клип и преди имах един стар канал. Върху спаването, върху дървото. Почти имах един друг канал. Пак да не 5313, обаче той преинсталирах телефона и започна да снимам много. Обаче не съм там. Там не съм казвал, че имам нов канал. Съм си страхотно. И така, почваме. Скоро, както казах в миналия канал, започна на проекта на GTA Vice City. Само секунда. Така мисля, че е по-добре вече. Извинете за това. Батерията ми ще държи, тя пада 1% в 10 минути. Проблемът че пада по 1%. И сега да гледаме какво има насам. Преди имах минимап, сега нямам. На къде да тръгна? Да видим. Или пак знаете ли, мога да се оцелея тук и така. И тук така. Правим на картите. Слагаме го. Правим си пръчки, кирка и меч, за да може да убиваме животни, за да вземем храна. И се извинявам, че говоря толкова тихо, но просто до мен има хора. Между другото, преди на Minecraft на телефона ми лагеше. Аз пак на телефона ти, обаче след като го преинсталирах и спре да ми лаги. Мисля, че трябва да направя нещо. Така да имаме укрепление като за начало. Тук също има много тъмно. Извинете, че говоря толкова тихо, просто когато си да гледам, заиграя в някоя игра и започвам да говоря тихо. Мисля, че трябва да излезем за...
нормално дърво, защото това вълк ли? О, бейби вълчи. Страхотно. О, имаме си коп. Страхотно. Имаме шваркен, още по-страхотно. Който ще оберем. Знаеш, не го обрах целя, малко ще се върна да го обера. Само не се получи като преди да ме звъннат. Гледах аз този гол. Извиня, че не говоря много, просто няма да горя. Найс. Значи, качваме се по това дърво, след си търсим около някъде. О, това веднага стана зелено, найс. То така, като взема на кото, ще стане вечер. Надявам се. Ето, взех го. Взех го. Взех го. Има и още. Естествено, ще има още. Този път клиповете са по 20 минутки, мисля, че. 7 секунди. Скоро ще си направя интро, само да ви кажа. Знам, че ще бъде също като миналото, просто не мога да мисля друго, това просто старото много ми кефи. Добре, мисля, че вече трябва да си включа телефона за зарежда. Зарежда. Само да скоча от тук така. Ще в къщата. Мисля, да бъде на къща ли? Забърках, нямам батерия. Все. Добре, хора, само да си включа телефона да зарежда. Ей, къде ме зарядното чак? Ей, сега. Така, върнах се. Само сега ще мълча, защото точно дома си има хора, които не трябва да чуват, че говоря.
хора. Не, ти. 10 бърт. Мисля, че ще ме стигне. Добре, хора. Да сега мисля това. Ето добре. И ще сам това бъде така. Време на врата. Значи дърта трябва да е тук. С повъртах какво прави тук. Ох, толкова съм гладен. Само се увелича малко яркостта. Ето е така, защото е много тъмно. Добре хора, за сега ще е това. Следващия път ще продължим. Надявам се клипа да ви е харесал. Харесайте, абонирайте се, оставете коментар и до следващия път. Чао!